Здравейте, мили приятели! Аз съм пак. Странно. Днес ще ям... Да, само това ще кажа. Днес ще ям. И да. Това е първото нещо, което ще направя. Ще ям. Сега. Приготвил съм 10 сладки и 10 гадни неща, които мразя. Не всички мразя. Сега. Чакай, сега ще видим. Чарено сол, оцет, киселе краставички. Няма такова да ви показвам. Има соленки, лукчета, майонеза, лук, по-точно чесън, някаква подправка от Белгия, всъщност не знам каква е, ето вижте. Ако живеете в Белгия и сте българи, ако я знаете, и киселе паста, и люта паста. А от сладките Несковик, бомбона, банан, захар, гофрета от Белгия, течен шоколад, сладко, мед, бисвида и вафла. Това са. А тук са номерите, които са за това. Ще изтеглим първите два номера. Първия е 9. Ето. 9. Да. И втория е... Той лези 7. Сега. 9 и 7. От тази страна 7, от тази страна 9. Значи, от тази са гадните неща, тук са сладките. Добре, сега ще видим едно. Майонеза. С бисвида. Не знам как ще го ям, но ще бъде отвратително. Добре. Но малко ще ям, не няма да покажам. Ето, вижте, майонеза. Гадост. Всъщност мразя майонеза. Не знаете. И 9 от тази страна и 1 от тази. И първи номер от тази. Значи тази подправка с Несковик. Сега ще ми трябва лъжица. Сигурно. Лъжица. Защо да ги гадни, не знам да се случа. Толкова от Несковика. Само да отворя това. Бихте ли ме върнали да игрището, моля? Не може. Матчът не е свършил. Добре, тогава ме откарайте вкъщи. Не ми пука за матча. Нордхай, Саутхай, каква е разликата? Само една е. Нордхай е върха! Добре, няма значение. Ако още Бъдено. може ли поне да отида до туалетната? Няма да стискаш. Имам 4 деца, пишкам като ти. Добре. Начало ще сложа.
Ето тук. Точно. И водата е приготвена. Като взяваш моето теме, няма да опазиш твоето. Не мога да повярвам, че ще ми се случи. О, не гледай само на негативите. Помисли и за хубавото. Ще имаш голяма колекция от шампу. Ще спестяваш от шампуа. И с спестените пари ще си купиш още шампу. Това беше ужасно! Отвратително. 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 Подправки за флесковик. Добре. Тези номер вече. Не ме чува. Следващото е 6 и 8. Ето вижте. Това е 6, ако го виждате 6, не знам. 6 май. Да, 6 се вижда. При мен е 6, при вас сигурно е 9. Това е 8. 8 от тази страна. Другото е да. Чакай, тук. Тук нещо за... Лук с... течен шоколад. Още по-гадно става. Направо. Нямам думи. Проходихме. И с първи крачки нещо, което не исках и накрая ми хареса. Дано и на теб ти хареса, защото вече ти си наред. Късмет, Чарли! Хайде, Пиджей, закъсняваме за училище, стига веднага! Добре, идвам. Спако се. О, не. О, не. Случи се. Аз не съм готов. Кошмар. Да. Окей. Първата, която ми подари баща ми. Той ги се... Ето вижте. Епизодът от работен студио Дори. Аз съм Алекс. Историята започва през първия ден в училище. Ново училище. Гимназията ще бъде 5-годишен празник с най-добрите ми приятели. Хора! Това вече става прекалено.